кръстната си смърт Исус не почиваше. Той отиде в ада, дълбоко бездната и се изправи срещу самият Сатана. В Исусовото присъствие в ада огънят, пламъците се отръпнаха около него. Виковете на изгубените души са оттекнали в мрака, дори и най-старите демони се отръпнаха. Присъствието на Исус беше по-силно от Люцифер там и пак Люцифер със своята гордост, мислейки, че Исус е вече под неговата власт. Но той нямаше представа за силата, която носеше Христос в себе си. Исус не сляза като затворник в ада, а като победоносец, цар на небесна власт. Дигна очи и извика със силен глас: аз съм Алфа и Омега, първият и последният. В този миг смъртта изгуби своята власт над онези, които вярват в Него. Христос взе ключовете, разчупи веригите и победи вечен живот. Адът беше победен и вечният живот беше печелен чрез Христос. Вярата в Исус Христос е вечен живот. Халелуя! Амин!